Бизнес инкубатор град Гоце Делчев, Център за подпомагане на предприемачеството, организира международна конференция по интелигентна специализация по проект План за регионална интелигентна специализация за насърчаване на конкурентоспособността, научните изследвания и иновациите Smart Specialization. На конференцията бе представен план за регионална интелигентна специализация за насърчаване на конкурентоспособността, научните изследвания и иновациите. Днешната конференция по проект за интелигентна специализация е в рамките на партньорство от 10 партньора, представители на регионални власти, на Министерство на регион Тракия и Македония от гръцка страна, търговско-промишлени палати, Драма, Солун и нашата палата в Благоевград, Институт Аристотел в Солун, научно-изследователското им звено Орениум, една гръцка община, от българска страна Сдружението на общините Марица, Бизнес инкубатора и Центъра за информация и консултации Сандански, като целта е да се намерят общите приоритети. Това, което е най-важно, къде ще се фокусираме, къде сме най-добри, по какъв начин използваме потенциала, използваме предимствата, да е максимално ефективно, да сме максимално конкурентоспособни, да привличаме максимално инвестиции и да има растеж в нашите региони във всички сфери. И представителите днес на местните и регионални власти, на университети, на неправителствения сектор, на бизнеса и бизнес организациите, се надяваме, че те са намерили своето място, къде са най-добри и къде ще търсят финансиране, за да постигнат добри резултати. Едни от основните цели, споделени на конференцията по стартиращият проект, са популяризиране на стратегии за регионална интелигентна специализация, за укрепване на междурегионалното сътрудничество и политика на сближаване 2014-2020 година. Концепцията регионална интелигентна специализация е нова за България и е изключително важна за прилагане на мерките, свързани с развитието и растежа на Европейския съюз за периода 2014-2020 година. Дейностите, които ще се извършат по проект, ще се осъществяват в регион Македония, Солун, Драма, областите Благоевград и Хасково. Едни от най-важните резултати, които се очакват с реализирането на проекта, са насърчаване на заетостта, местни инициативи на заетост, разработване на бизнес инфраструктура и дейности и преструктуриране на местната икономика. Този репортаж е създаден в рамките на проект План за регионална интелигентна специализация за насърчаване на конкурентоспособността, научните изследвания и иновациите Smart Specialization, финансиран от Програма за европейско териториално сътрудничество Гърция-България 2007-2013 година, договор за безвъзмездна финансова помощ номер B3.32.02/31/2013 година, съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие и националните фондове на Гърция и България.